Марокко срещу Харватия. Много интересен матч, мои приятели. И тук аз ще стартирам за първи път с една мини изненада, ако може така да наречем, а това е стрелям директно с Хикса. Защото мнозина, и аз си мисля, че харватите може и да се поизложат на това световно първенство. Може да се окажем, да не се окажем прави, но Харватия като цяло попромени, разбира се, облика си в положителна насока, между другото, след този финал преди 4 години, продължава да разполага с много силно поколение, но Марокко е много солиден тим. Хаким Зиеш от Челси и още Ракамара футболисти са добре познати, на основни играят във Франция, в английската виша лига, в топ-първенствата на Европа и имат много опит. Затова тук си позволявам да потърся този хикс, да видим пък дали съм оцелил от някой от фаворитите, си мисля, че може и да не тръгне с победа. Тук ще стрелям с Харватия.